сега те си мислят, че аз ще върна да им вземам хляба и са тръгнали на кръстоносен поход срещу мен всичките. Просто не може да са модератори и да им се позволяват подобни действия, човек. Ужасно нещо и да го правят. Аз даже не знам въобще дали в другите теми, в другите форуми се говори за мен, не ме интересува, но ще кажа, решил съм да се регистрирам в Империото и да отворя една тема, защо няма да стана член на федерацията. И тук и просто просташко поведение, защо искат да съсипят темата за МП? Какъв им проблема? До България съм продал за 11 години 2 детектора, на кого вада очите тук? Тази Мерчев изгоня от цяла България с неговите бастуни. Аз кого съм излагал? На тебе взех ли ти парите? На Джендака взех ли му парите? Каква е тая неистовата злоба? Каква е тая неистовата злоба с тия лъжи, дето ги разпространява? 5 месеца съм бил аз в Бургас. Аз 5 пъти не съм бил в Бургас, бе. Какви са тези 5 месеца? Измисля си глупости. Правили сме тестови. Нали съм му написал? Кои тестови? Какво тествахме? С какви детектори? Кой беше там? Що не отговарят ли нещо? И после аз пиша, нали отговарям адекватни неща, той ми 3 мнения да ги редактира. Може да отидеш да видиш, че той ми редактира някои от моите мнения. И какъв шанс имам аз? Те са решили само да тъпчат и да газят и накрая ще трябва да прибегна на адвокат и да почна да съдя базата федерацията на този форум. И той трябва да направи. Ако искат такъв скандал, аз мога да си го позволя. Ама трябва да спрат тези хора. И как и злобарите и чудото. И те просто се навихаха с тяхната простотия и хукнаха да злобят. Аз знам, що злобят, защото не им се продават детекторите. И те просто тъснат на глас и го изкарат. Но постъпват изключително кретенски и ако тази работа не се спре и не се поправи, аз ще тръгна другата седмица по адвокат и ще подкарам с тази работа. Няма да я оставя. Абсолютно няма да оставя тази работа. Не може да продължава това нещо. И пак и форума и чудото. Човек да няма право на мнение. Аз каквото и да кажа, те скачат отгоре ми. Че като толкова много не искат да прихвазвам там, да пиша под заматанна да ги е вълвалата. Каква е тази злоба? Става въпрос за това, че бургазлиите се опитват да ме унищожат като потенциален конкурент. Те мислят, че те няма да ме унищожат, те просто ще ме накарат аз да тръгна срещу федерацията с всичките си средства, нали, и да почна да съдя този оня, докато стане един скандал в национален мащаб. И той ще ме накарат да направи. Той ще ме накарат да направи. Играе с огъня. Не ми се занимава с глупости. Виж, обади се на администратора, който ще даде тъс простотия да се свърши, защото като захвата кокала никога няма да го пусна. Никога. Мръсни, глупави, прости пишлемета майката му стара. И назначиха Флорето за модератор. Да ти каза ли защо? Защото на него му иди острак и как да се заяжда. Не знам да, ако проследиш всички мои последни постове, няма да намериш нито един, на който Флорето да не е писал по едно заяждане. Те за кои го сложиха там? За кои го уреди Джендака Флорето да е модератор? Каквото и да напиша, първия отговор на заяждане идва от Флорето. Винаги. И то се модератор. Какво малък